А тук бяха гаргите. Гаргите бяха тук. Няма спомен за твоя памет. Това не е симетриков за това. Това е диган и е местен там. Значи на мобилния този номер не е валиден. Обаждам се на другия, на стационарния, този номер е сменен. Отида в мостата, викам, той не може, трябва вика адрес, не мога да намеря. Момчета, вървим към уволнението, усещате ли? Това намерих бележката, но може би си 2-3 месеца. И върта на мобилния. Уволнявам и се, спокойно. И върта на мобилния, так свободно. Я с работа, една жена се оказа, викам да си взем каракой. А, ти ми някакво грешка. А не да му ги взема телефон, той номер нападна той един приятел от Карлово, вика, изобщо за него не ми приказва, ето телефон ти ми се маха да. То вика нищо не става, вика. Той си и тогава така ми. Къде? Цивилизация. Той си ми се.